Лебедка само. Деся, това ще го направим според мен за бонус топ. Време. Това не го слуша такова. Това курба е лошо тук. Калаш! Екстра, екстра. Оттам се захожда, там се скачува. След така. Айде така. Калаш! Дръпни блокажа, бе! Бъде отзад. От кога не съм хвърлял съединител? Вчера може. Калаш! Стига разваляй трасето, бе, курчо! Може да изкаче. Стига разваляй трасето, бе! Калаш, надясно е стръмно. Ами ние го виждаме, ама аз това не мога да почуя. Калаш, Това е сигурно. според мен е най-правилно от тук лебедката е нагоре. Или... Обръщаш. Калаш, или ни е мъчи само на заден блокаж, пусни и преден. Пусня по инерция нагоре. Противобратели, давай назад. Точно такъв, да. Давай смело назад. Давай назад, назад, назад. Назад, назад, назад. Давай, дай. Давай, давай, давай. Дай. Давай, давай. Тя ще се качи назад, бе. Сега сигурен ли, че ще пробваш? Добре. Стига разваляй трасето, бе. Сега се откупая. Толкова не? И колко очакваш? Да, ти пак много се качи. Ще излез нагоре.